Аз съм Влади Михайлов, участник в тазгодишното издание на Културов Клонаре Фест. Заедно с нашата певица Джорджия Павлова представихме проекта ни Multilingual Jazz, в който пеем на 17 езика. Идеята на този проект е да представим многообразието на различните народности в Европейския съюз, но не само. Ние пеем и на езици на малцинства, езици, които са извън рамките на Съюза. Като по този начин нашия проект се превръща в един културен мост между различни народности, между различни традиции, между различни култури. За нас беше удоволствие да участваме в тазгодишното издание на фестивала и съдействахме за мотото на Европейския съюз „Единни в многообразието“. Здравейте! Аз съм Васил Гюров от група Ревю. Споделям европейските ценности за свобода, демокрация, върховенство на закона и защита на човешкото достоинство. Мястото на България е в Европейския съюз и аз подкрепям инициативата Нашата Европа на читалище Любен Каравелов в Куртово Клонаре. Здравейте! Казвам се Вилиана Ваклинова и ще ви представя накратко какво Европейският съюз представлява за мен. За мен Европейският съюз представлява светлина на възможности и единство. Този съюз олицетворява свободата да пътуваш, да учиш и растеш извън собствените си граници, насърчавайки среда, в която културите се сливат, идеите процъфтяват и бариерите се свалят. За мен, като човек, който се е възползвал от доста програми, особено Еразъм, която дава възможността на млади хора и на студенти да ходят на обмен или да учат в други европейски държави за няколко дни, за семестър или за година, това ми е предоставило възможността, която ако Европейският съюз не съществуваше, аз никога няма да мога да постигна. Аз избрах да продължа своето обучение във Франция чрез Еразъм. И там се запознах, както всеки човек, с много други студенти от цял свят. И винаги, когато си говорим, им представим какво е Еразъм какво е Европейския съюз и какво прави той за гражданите си, те винаги казват: защо не можем и ние да имаме такива програми в нашите държави? И винаги се ядосват, че при тях няма такива възможности. И затова на този ден, на 9 май, когато празнуваме Денят на Европа, трябва да се гордеем, че може да бъдем част от проекта, който е започнал като мисия да се спаси Европа от разрухите след Втората световна война, а се е превърнал в нещо много по-голямо. Много по-голямо даже от това, което умовете за този грандиозен проект са си замислили.
И както е казал Робърт Шумен на този ден, през 1950 година, когато е представил своето предложение за сътрудничество между европейските държави, с което е станал като един от бащите на Европа. Европа няма да бъде създадена наведнъж или според един план. Тя ще бъде изградена чрез постепенни и конкретни постижения.